здрасти, как сте? Пак сте добре. Ако сте се наспали добре, значи знаете, че гледате моето 9-то, 10-то, 11-то или 12-то и 13-то видео в канала ми Никол Пейчева, а аз съм Никол. В днешното видео ще е влог, а именно ще ходя на Хисаря за 3 март или поне днес е 3 март, когато аз снимам това видео, така че честито освобождение от Осман, на България, от османско робство или руско робство, както искате се го наричате. Защото мисля, че вече са минали 139 години от освобождението на България от турско робство, така че браво! И да, сега ще ви покажа, когато вече се настаниме в хотела, защото, както ви казах, ще ходим на Хисаря и до след малко. Първо отидохме да се наедем, защото вече сме адски гладни. И след малко ще се настаняваме. Е, хора, настанихме се в хотела, супер яко е! Даже има същата масичка, такава стъклена, която имаме и ние вкъщи, само дето е малко по-различно в боядитването. Сега малко ще се поразходим с майка ми и след това ще ходим да играем тенис. Така че до след малко! Е, хора, както виждате, малко духам. Но сега отиваме да пием кафе. Но аз няма да пия кафе, естествено. Ами не знам какво, аз и се ядем сладолет. До след малко, може би, ще ви снимам всичко това, което ме си взели. Пред баня, моми на баня сме. Няма да си купим естествено, защото е нехигиенично. И след това има баня в хотела, но все пак да ви покажем. Сега отиваме при едно много старо, може би, и дърво, което ражда някакви супер стари плодове и след малко ще ви го покажем. И ето го дървото, вижте колко е високо, по-високо и от мене. Сега не знам на къде ще отиваме, но да видим. Гледнете това кученце, толкова сладко. Е, хора, сега отивам към джакузито долу, защото вече е крайно време да отида да порелаксирам. Така че до след малко. Хора, виждате ли ме, защото вече е нощ. И ние сега отиваме да вечеряме. Така че до след малко, когато ще уходим на боулинг, което ще е супер яко. И може би ще ви заснема малко как играе боулинг. До след малко. Ето там е боулинга. Отиваме, стискайте ми палци да спечеля. И да, след малко ще ви снимам как точно играе малко боулинг. Едно хвърляне. Така че стискайте ми палци да победа. И да, ще ви снима, както ви казах. До след малко. Време! Е, хора, тръгнахме си от боулинга. Аз победих мама и тате. И сега вече ще си лягам, защото съм супер уморена. Така че утре живи и здрави ще се преберем и ще снимам. Така че до после. И лека нощ. Е, хора, тръгнахме си вече. Живи и здрави да се преберем. Няма точно да се преберем, ами ще отидем на актьорско майсторство. И след това вече ще се прибера. Може би ще ми снимам малко в актьорското майсторство, как отивам. Но ще видим. За сега, чао! И може би после, не знам и аз. Е, хора, спяхме първото си, защото бях адски гладна и трябваше нещо да хапна. Затова аз съм бях предложила за да хапна един хот-дог с горчица. Не ме винете, знам, че не е много здравословно. Има скъпилини неща, но бях супер гладна. И затова беше толкова вкусно. Не ме винете. Сега отивам на актьорско майсторство, както ви казах. И ще ви здраве да се прибереме. Така че си стигам палци да се прибера жива, здрава. Така че да. До след малко. Хора, прибрах се супер уморена. Не чех толкова да е. От актьорско майсторство прибрах се жива и здрава, браво. Така че нека се преминем към края на това видео, защото вече сигурно ще е 10 минути. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре.
Ако не ми харесва, дайте палец надолу, не го правите с това с палец надолу, защото не искам да имам палци надолу. Абонирайте се задължително и задължително много натиснете камбанката, за да получавате първи моите видеа. Или гледайте както искате. И това беше от мен за сега. Чао, до следващата седмица, събота, т.е. или неделя, не знам. Чао!